Здравейте, приятели! Днеска с вас ще направим едно видео, което е много хубаво видео и ще ви покажа нещо. Елате с мене, моля, и гледайте. Елате. Да. Добре. Сега с вас ще ви покажа едно видео, което е горе, ама аз няма да се кача нагоре, защото може да падна и така ще ви покажа. Там е нещо, което не знам какво е. Страхувам се какво е, не знам. Ама нещо, което изглежда хубаво. Бичко, ама не знам какво е. И зато и за вас няма да покажа, защото нали не мога да ви покажа. Зато и не знам какво е просто, но едно черно нещо има там. Не знам какво е. Надявам се да ми харесате видеото, да натиснете лайкове, абонирани и всичко, което ви казах, това искам да го видя. Да, приятели, чакайте само. Чакайте да убия едно нещо. Да, приятели, убих го. И сега с вас, приятели мой, ще видим едно нещо. Ама не което това ви изглежда. Вижте вратата, каквото и вие имате ли такава врата? Е такава. Мисля, че никога нямахте такава врата и вижте как се отваря. Обаче той има ключ. С ключа така отваряме навътре, нали? Ние влизаме навътре и така отваряме навътре. Той има ключе. Има ключе и зато и с ключето ето. Ей така. Сега ще ви покажа само някъде. Надявам да намеря нещо, което да... Ето. Вижте сега. Сега с вас ще отворим вратата. Ето отворихме я. И сега я затваряме, защото може да влизат мухи, пчели и зато. Извинете, обаче трябва. Сега с вас ще ви покажа моята коса, която сега се къпих и зато не могах да ви отворя в видеото. Ще си направя плитка. След това малко ще слушам музика, защото ми е скучно. И сега с вас, приятели. Сега си я къпих косичката и зато извинете, че не ви намирах приятно неща. И зато сега с вас, извинете, че... Чакайте. Сега с вас ще направим направо една опашка. Не опашка, плитка. Да, приятели. По-лесно да стане. Моята коса е малко и по-лесно става с плитка с моята малкичка коса. Аз зато искам малка коса и зато я изрежа. И зато беше тя такава. Аз така обичам. Вие как обичате косата си? Чакайте да влизаме вътре, че тук е много така. И тук аз отворих вратата. Сега с вас. Що не се виждате? Приятели, извинете. Приятели, тук е тъмничко малко. Що е тъмно, бе? Приятели, тук е тъмно. Тъмнотия. Стана ето. Приятели, извинете.
Не знам защо стана. И сега с вас. И сега с вас ще направим плитка. Виждате внимателно и хубаво. Сега. Вкъпих се. Много хубаво стана. Чакайте да сложа пешки. Много хубаво. Демократия съм тук. Готово. Сложихме пешкира. Хайде. Сложихме пешкира в тоалетната. Сега ще правим плитка на косата. Сега. Плитка на косата. Едната вързваме и другата правим плитка. И като е готова едната плитка и другата плитка правим. Защото на моята коса става, приятели, чакайте. Аз, като съм готова, ще ви намирам приятност. Сега с вас. Сега, приятели, мисля, че е готова моята плитка. Едната, ама още не съм не е готова. Искам така да излизам. Хайде. А трябва малки ластички, ама не големи. Защото големите не стават. Не. Трябва такава, моята коса става, обаче трябва малки ластички, зато не си чакала. Трябва да има малки ластички, ама нищо, аз така ще направя. Нали? Много съм сладичка. Аз съм много сладичка с плитките. И пусната коса. Най-вече. Приятели, вие правили сте ли на малка коса плитка? Аз съм правила 100 пъти. Дори. Защото аз много обичам най-вече да направя плитки, защото стават къдрави и зато е. Вие ако обичате, напишете в коментара. Да зная и аз, нали? Как? То вие пишете на моят коментар как. И аз трябва да го зная, нали? Аз тук видеото пуснах, а пък вие гледате. Трябва нещо напишете. Нали, харесва или... Това не става. Какво стана, бе? Много е топло, ама не мога да пия безалкохолно, като съм нали, топлотия, обаче аз не пия. Аз пия, когато си искам. Ако има, нали? Ако като няма, не знам. Направо оставям и не пия. Трябва да чакаме, нали? Приятели, аз имам буски. Буски, червени. Вижте, червени буски. Вие не виждате буските ми, защото вие така, как да ви кажа, защото камерата ми е такава бяла и не знам що, но няма да ви кажа, не знам, просто за той. Вече, ако знаех, ще да ви кажа на вас, но не знам, нали, да, приятели. Ще направя опашка. Не знам, що не ми се получава. Получавам ли се, обаче не знам. Ще стане ли къдрева, нали?
трябва да има чорпогашник и за той. Едни те правят с чорпогашник и другите с друго нещо. Ако имаше гребен, аз ще си взема гребена вкъщи. Не се притеснявайте, приятели. Сега, приятели, не могах да направя плитка, защото малко трябва да порасне. Обаче ще направя, за да видите как се получава моята плитка. Ще направя опашка, защото не ми се получава. Този път опашка няма да направя. Ще направя друго нещо с косата ми. Топло бе. Ето, приятели, не ми се получи. Зато ще направим. Ще видите. Ще видите, приятели, как го слагам. Само чакайте вие тук. Там ако ви е топло, кажете ми. Аз искам да знам, нали? Аз няма да ви кажа, защото ще ме закарате. Кой ще ме закара? Никой. Защото всички ме обичат. И аз вас обичам. Вие имате ли такова момиче, което е много сладичко? Имате ли мен? Много съм сладичка, нали? И вие сте много сладички. Ако съм сладичка, напишете в коментарите, искам да знам. Който ме обича да напише в коментарите, който ме не ме обича, направо излизам от коментара ви. Няма да ви гледам нищо. Спрахте ли ма? Аз ви обичам наистина, вярно го казвам и сега с вас трябва да съм готова! Приятеля, да. Вечера ще отиваме на парка. Много обичам да отивам на парка, защото там се забавлявам аз. И зато. Ама не ми се получи косата, що не знам. Аз ще направя плетка. И не знам какво да направя. После ще ви танцуваме едни две танци. Ако ми се получи, пак. Да, приятели. Да, приятели. Не ми се получи и зато ще направя една такава. Ще ви покажа, когато не е готово. Топло бе, що обух чорапи бе. Ето обух чорапи. Червени такива. Не са червени. Розови са. И аз съм такава луда. Ще е другото. Майко мила, майко. Защото може да ме споделя. И що облечих пола? Това искам да знам. Аз сама си облечих пола. Ето я. Ето не е така.
Сега съм най-хубава на света. Защото съм вече готова. Искам да излизам на парка, когато баща ми ето е. Ще ви покажа комбинаме. Не затварям, защото не направих косата. Когато направих косата и тогава. Мисля, че баща ми дойде, но не е тук. Не е бил тук. Как ще дойде баща ми? Искам баща ми да дойде. Той ще дойде един момент. Той е бърз. Той седи при нейният приятел да майстора там да боядисва стените, защото нейният приятел иска помощ от него. Не знам, помощ ли друг ли. Май ми се получи, мисля. Да. Сизях и приятели. Ще съм готова с опашките, но могах с плитките, извинете. Обаче могах, що или аз не направих вярно, или просто така, нищо. Ето, готова съм. Ама друга прическа ще направя, защото не ми хареса тази прическа. О, тате. Топло. Искам да сменя ето с юрган. Метото. Сложихме го. Така и не е много топло. Не знам кой го сложи там. Но вече топло. При вас топло ли е? Ако е топло, моля ви кажете в коментарите, напишете. Ако искате, снимайте снимката ви, искам да ви видя. Сега с вас ще направим друга прическа. Ще ви показа и танци, които не сте ги направили, не знам. Ще ги запомните ли? Ако ги запомните, танцовете в коментарите. Искам да видя, нали? Готова съм, приятели. Сега ще ви танцувам танци. Но къде? Това мисля. Така може. Обаче не се виждам. Най-добре се виждам. Сега ще ви покажа 3 танци или 4 или 2. Ще видим. Чакай да видя снимката си. Аз много обичам косата да се занимавам. Bugün kız geçmedi buradan. Belki geçten mi? Ha? Belki geçten mi? Belki. Единият танц беше така, който не го знаете. Аз на мажоретки танца показвам. Сега ще показвам на мажоретика, ама трябва да имам помпани, ама нищо. С помпоните така правят. Аз научих един танц на мажоретики. Аз свадах, хвърлят помпоните
Единия така, нагоре помпоните хвърлят, единия така, единия надолу хвърлят помпоните. Аз така искам. И сега с ръката си играят. И готово танца. Две танци ви покажа. Задължително може да го забравите. Ако забравите, ви се карам. Ако не забравите, моля танцувайте в коментарите. Като искате, аз не съм длъжна все да викам, нали? Да, приятели мои. Да, приятели мои. Добре, бе. Сега с вас, приятели, ще стоим на... Кой звъни, бе? Бедянто, кой звъни толкова вечно? Сега, приятели, с вас. Сега, приятели, с вас. Малко тихочко може да спяте. Зато сега с вас, приятели. Сега с вас, приятели. Тук къщата е много голяма, само вижте. Вижте, много голяма. Ма горе всякъде има. Не знам, що има. Бе, паяк, бе. Ще те наби. Ей. Паяче. Та мисли, че аз няма да го убия, ама убих го. Аз не се страхувам от паяците. Малките не се страхувам, но големите малко се страхувам. Сега. Добре. И сега, приятели, с вас ще организираме ластичките ни. И, приятели, надявам се да прекарате Байрама много хубаво и усмихнато. И ви желая да сте много добри и много хубави в Байрама и да вземете много пари и много бомбони. Чао!